Здравейте, приятели! Вие гледате Wrestling Tots. До мен е шампиона в тежка категория. Здравейте. На WTP, Bad Bobby. С него ще обсъдим изминалия вече SmackDown от вчера, който наблюдавахме на живо в зала O2 Arena в Лондон. Какви... Yeah! Yeah! Какви ти бяха впечатленията? Хареса ли ти обстановката и цял турнира? Като за първи път, когато ходя на шоу на живо, публиката беше много готина. През цялото време викахме страшно много. Усвиркахме. Логан по толкова силно се чуваше. Брутално. Когато излезнаха LA Knight, публиката избухна. Също Семи Зейн усутата. Всички пеехме, наистина атмосферата беше много готина, беше супер забавно, но беше си много готина. В допълнение имаше и песен специална за Бейли. Бейли, да, в началото се чудих какво пеят, малко по-късно разбрах за какво става на въпрос. Предлагам да започнем да разгледаме матч по матч. Как открихме SmackDown? С какво? Ами започна това шоуто с матча за отборните титли, Сами Зейн и Кевин Овенс срещу Прити Дедли. Веднага взеха Кевин Овенс и Сами Зейн първи. Пеехме яко музиката на Сами Зейн. Абсолютно. Матчът цял стандартно букнат. Няколко началото Сами, колкото по-му поведе в матча, но след това предидетели как контролираха. Опитаха се да направят този номер, да се сменят. Семи Зейн контролираше. Ние помня имената. Русия са качи на ринга. Скри си лицето с този страни плътта, който е на ринга. Стрел, нали, да разсее до някъде Семи Зейн, за да може отзад да се промъкне неговия партньор и да го тушира, но това вече са го правили до някъде предвидимо и ще е прекалено тъпо да проработи отново, пък и все пак тук говорим за матч за титла. Опитаха се, Семи Зейн беше ролъпнат, но се изправи, след което направи Blue Thunder Bomb, но е точно нещо подобно на суплекс, който забива противника си в търнбъкъла. Подготви се за халува кик. Кевин Овенс се качи на ринга и направи стънър на другия член от Прити Дедли. Семи Зейн завържи с халува кик и се запазиха титлите с големи овации от публиката. Добър откриваш матч, очаквах да откриваш тия матч, за да може да дигне наистина на публиката още в началото и го направиха много добре. Видя се, предполагам това е било нещо като сценарий, защото по едно време Кевин Овенс куцаше. И даже след матча, тъй като след това гледах телевизионното излъчване, че след матча се Зейн питаше Овенс, добре ли си, как си? И след като напускаха ринга, държаха Овенс, който куцаше, се надяваме, че това е било просто част от сторилайна. Да, но наистина. След това продължихме с женски матч? Не, видяхме промо, в което между Остин Тиер и Бролин Брут. И Рич Холанд получи матч с Остин Тиер с идеята, ако го победи, матчът беше на контендърс матч, ако го бие, да получи матч за титлата. Може да продължиш. Ами, това беше интересен ъгъл, в който можеше да доведе на един от членовете на Бролин Брут до матч за титла.
Но, за съжаление, матча приключи с победа на Остин Тиери. Той очаквано получи изключително много негативни овации. Накрая Остин продължи да бруталната си атака спрямо Рич Холанд, но излезе Шеймас, за да го спаси, което по всяка вероятност ще доведе до нови матчове и обвързване на Остин Тиери с Бролин Брукс. Най-вероятно ще доведе до матч 1-1 срещу Шеймас, според мен. Това, което мисля, в самия матч, това, което мисля, се направиха, беше не е го финишер на самия матч. Мисля, Тиери не се направи финишер, за да бие. Удари в гърлото Рич Холанд, след което като се качи на ринга, мисля, че втори път го удари и по този начин го тушира. Ами, може би е било по-силно от желаното и не е бил точно това замисления край, но Рич Холанд от самата болка е имал нужда мача да бъде прекратен. Аз така го видях на пръв поглед. Наистина, веднага приключи, именно, веднага да приключи матч. Точно. Може да има нещо такова наистина, да е трябва да го приключат по-бързо. Пълно възможно. След което? След това в записано промо Кериан Крос предизвика AJ Styles на матч, който по-късно Styles прие. Така че следващата седмица двамата ще се изправят един срещу друг. Тая връжда продължава. По всякакъв начин се опитват Кериан Крос да го издигнат, аз не знам точно каква е идеята, тъй като се... Поне да му развият образ. Някакси не... Все още остава не свързан с публиката. Публиката не му пука все още достатъчно за него. Въпреки че е много готин човек, тъй като... Не че го познавам лично, но съм гледал материал в YouTube, когато бяха в Саудитска Аравия, мисля, че бяха, имаха влог, но някакси образа му не е доразвит за мене. Трябва да по някакъв начин да повлияе по някакъв начин на публиката, и за да може на самата публика да му пука за него, защото за момента това не е така. И на самите му мачове тихо. Публиката не е емоционално свързана с него все още. Като цяло на мен ми липсва образа и гимика на Алистър Блек. И в този ред на мисли, според мен, се опитват да изградят нещо подобно, което бяха постигнали с Алистър Блек, но все още не им се получава, защото самия гимик е тъмен образ, такъв мрачен, свързан с задгробни неща, с глад, както се изписва по метатрона му, с ярост, негативни емоции като цяло. Не знам дали ще се достигне до това ниво на Алистър Блек, който се появяваше дори от, ако не се лъжа, от ковчег по едно време, или просто от една платформа се издигаш. Така. Това беше Алистър Блек, да. Точно, именно. Да, беше просто правя съпоставка между двамата. При Алистър Блек не се получи, понеже той беше част от голямата чистка, свързана с финансовите проблеми. Затруднения, да. Проблеми. Така да се каже, съкръщения. Да. Така. Ами ще видим докъде ще стигне с изграждането на образа на Кариан Крос. Да видим дали ще направят нещо с Скарлет. Те вече имаха микс матч. Да, чай. Не се справи зле. Да, мисля, че всеки чистка има мачове, но не вярвам да за момента нямат някакви големи планове за нея. Да, да продължим с следващия мач. Следващия... Така, значи Бейли срещу Шотзи, мач, който трябваше минала седмица да бъде в разбиване, мач, който най-вероятно заради Винс беше скрапнат от миналото шоу. Това е мач, който Бейли
беше заложила своето място в мача за куфара. Цяло беше окей мач, но като публиката въобще пукаше, тъй като през цялото време пееха Бейли, ще бъдеш ли моето момиче, нали така точно беше. При което Бейли си крещеше, когато е възможно, но не. През целия матч това продължаваше. Беше много забавно, защото мой си пея. И въпреки това аз забелязах по един момент, в един момент, когато беше опряна на един от аглите, да дава знак, давайте да ще продължавайте. Видях се, това ми, цялото това настроение на публиката ми създаде чувство, че този матч е въобще малко, не е толкова важен. Бейли си победи, запазвайки своето място. След това в бакстейдж промо, тъй като матчът завърши след намеса на Io Sky. Шоци атакува в бакстейдж и Бейли и Io Sky, но те наделяха все пак са 2-1, при което Бейли хвана ножица и отряза кичур от косата. Доста сериозен кичур, бих казал. Доста голям, което ни навежда на мисълта, че най-вероятно ще сменя прическата, както преди време се случи с Беки Линч. Точно така. Която също не помна кой. Бянка, според мен. Понеже Бянка се заяви и Бянка щеше да маха цялата си битка. Кога Бянка отряза кичур от косата на Беки, при което след това Беки промени цялата си прическата, може да видим, плюс цвета и може да видим нещо подобно при Шотзи. Това, което е интересно от връзката между Бейли и Io Sky, особено в предстоящия матч за договора в куфърчето, дали ще работят заедно, дали това е момента, в който Damage Control ще се разпадне. Защото помня подобен стара преди доста години, в момента се сетих между другото, между Коди Роудс и Дейминън Сендъл, когато бяха в отбор, участваха заедно в мача за договора в куфарчето и Коди щеше да го спечели, но Сендъл го предаде и тогава Сендъл спечели куфара. Дали можем да видим нещо подобно, тъй като мен ми харесва страшно много идеята и бих искал и Io Sky да я видя като носител на куфара. Другото нещо, което ми хрумва като вариант е Io Sky да бъде на път да го спечели, но Бейли да я предаде, да я приебе по някакъв начин и тя да спечели куфара, при което да видим разпад на Damage Control. Да, това предстои да видим днес от 8 часа местно време. В България ще бъде 10 часа, началото на Money in the Bank. Ние с Bad Bobby ще бъдем част от live реакшена на WrestleTalk. Така че силно се надявам да имаме пряко включване. Надявам се да не ни забранят това, защото има и този вариант, за който мислих днес. Ще видим. Кой път да ни забрани? Има всякакви варианти. Два. Да. Продължаваме с... След това последва интервюто на Грейсън Лоуър с Логан Пол. Това беше велико. Това може би един от най-добрите сегменти за цялото шоу. Публиката беше на макс тогава. Логан Пол получи страшно много свирквания, включително от мене. Даже тук цяло не помня какво говореше, просто го усвирках възможно най-силно. И след това излезнаха някои от кичистите, които ще участват в мъжкият договор. Като първо излезна LA Knight. Публиката избухна, направиха много добро промо. При което Логан Пол му каза, че той трябва да бъде... преди като Макс Джупри, като менеджер, е трябвало да бъде менеджер и все едно страшен късмет, че в момента е стигнал до тук, но... Което е верно на практика.
което то се е нещо като шут, прошла се така, но все пак е супер талантлив. Публиката си го харесва много. Благодарим ти, Трите Хикса, че спаси кариерата на Елайнит. Пак му каза, докато си говориха още двамата, Елайнит му каза да чуе просто, че какво казва публиката и че това място принадлежи на LA Knight. Излезнаха други участници от мача, Сантос Ескобар, излезна и Буч. Буч, при което Буч буквално излезна и веднага изрита Логан Пол, познаха да се бият, излезнаха извън ринга и те се биеха около иззад коментаторската маса, а Сантос Ескобар заедно с LA Knight, при което това беше края на промото, след това, след рекламната пауза, имахме мач тройна заплаха между Сантос Ескобар, LA Knight и Бъч. Да. При което Бъч победи. Напълно заслужено. Напълно заслужено. Радвам се, че победи, честно казано. Тъй като е много талантлив и доста надявам се наистина да си върне предния образ, който беше в NXT. Да прозаглади. И да бъде, да получи пъш, тъй като заслужава, даже бих знаеш кой ми хрумна? Много бих се изкефил. Да. Като си върне предния образ. Па дори за сегашния публика те го харесва много. Той е човека, който да победи Гюнтер. Да. Това ще е много добро. Защото те си имат история от NXT. Която продължава. И мисля, че с Бронин Брукс. Особено Трите Хикс ще направи много добра връжда от това. Наистина за много заслужено победи. След това, както всяка година, се направиха кой ще грабне куфара. Всеки си опита да се качи. Всеки си опита да се качи, но в крайна сметка Буш беше този, който завърши сегмента с това, че той взе куфара. Което, за съжаление, не означава, че до вечера няма да е той носител на куфара. По всяка вероятност. По всяка вероятност. След това беше матча за титлата при жените. Аска срещу Шарлот. Още даже тук... Не знам, бях останал с впечатление, че има фенове на Шарлот, тъй като още докато чакахме да влезнем в залата, страшно много хора, освен фенове на LA Knight, които викахме, мисля, буквално един като извика Yeah, след това вълна от последвали такива, имаше много фенове на Шарлот, но в залата яки усвирквания и много аплодисменти към Аска. Абсолютно. Чудихме се как ще го направят с Бианка, тъй като беше забранено да вземе участие или какво беше това? Да бъде покрай ринга. Да бъде покрай ринга. Естествено и направиха така, че тя си е взела билет и беше в публиката. Много оригинално бих казал. Няма ли? Няма добройката и добройката ви е в принцип. Беше в публиката. Матча започна. Като цяло не беше идеята да направят силен матч. Идеята беше да има някаква намеса на Бянка, тъй като няма как толкова бързо да имаме не решение да има победител в тази връжда, още е прекалено рано. Все пак историята включва Бианка, така че няма как да бъде отписана от нея. Все още заедно Аска и Шарлот си биеха извън ринга, близко до Бианка и Шарлот тръгна да прави с крак напред с идея да удари Аска, но Аска избегна и Шарлот ритна Бианка. Малко по-късно, след като Бианка се свисти, направо влезна
отиде в рингсайд и атакува Аска, което беше странно. Защото все пак Шарлот е ритнал. Да, това не беше много логично. И не очаквахме. То беше ясно, че има някаква дисквалификация. Няма как. Но... все пак Шарлот ритна. Бианка очаквахме тя да атакува Шарлот. Но по този начин реално Аска печели матча. Защото тя го печели чрез дисквалификация. О, да, вярно. Не бях се замислил. Да. Аска печели матча чрез дисквалификация. Но имаш един момент, в който Бианка и Шарлот обсъждаха нещо. Се държаха арогантно една спрямо друга. Да. И аз очаквах да има... да се включат заедно да нападнат Аска. Но това не се... Това не се случи. Цяло за сегмента да приключи как Бианка направи KOG и на Аска и след това и на Шарлот върху коментаторската маса. KOD. Нещо ти да добавиш към сегмента и матча? Ами... просто WWE... прекалено много WWE. Си търсиха причина да вкарат във враждата Бианка Белер. Може би това беше правилният начин да го направят. Но все още остава въпроса защо нападна именно шампионката, а не тази, която я беше ритнала малко по-рано. Като цяло предстои очевидно тройна заплаха за титлата. За мен фаворит винаги ще бъде Шарлот Флер. За съжаление, да, тя винаги е фаворит, защото си я обичат и биха дали титлата за нея. А и това е изцяло нова титла, която Шарлот все още не е притежавал. Да, Шарлот сигурно ще докопа, но все пак една вражда между Шарлот и Бианка е много повече пари. О, да. И така, достигаме до следващия сегмент, който беше... Стигаме до мейн евента. Роман Рейнс на живо. Музиката. Сигурно, знае, пет... страшно много време, защото имаше реклами, имаше какво ли не. Yeah. И те седяха в ринга, музиката... яко музика е постоянно неговата. Доста дълго бяха пуснали дефорт. Да, доста дълго. Той си излиза бавно. Да. Страшно много хора го усвили. Имаше някакъв супер досаден зад нас, който само крещеше You're boring, не може да чуя Роман какво говори. Ма и супер много ме дразни тоя. Защото супер много го свиркваха и доста време чакаше. Той излезе заедно с Пол Хейман и с Сол Сико. Очаквахме, защото знаехме, че какво ще последва е само Лондон. Acknowledge me. Беше много яко. Но самата интонация, по която го каза, беше... Той си го казал по много готин начин. Абсолютно. След това излезнаха и устотата, които му казаха, че след като загуби, дори не загуби титлата в момента, който бъде туширан, той вече няма да бъде Tribal Chief. И че и те не желаят да бъдат такива, но знаят кой може да вземе неговото място и погледнаха Соло, при което Роман почна да се смее, но в този момент публиката супер много почнахме да крещим името на Соло, при което не знам дали беше импровизация или си беше част от сегмента, Роман погледна към Соло с някаква супер сериозната физиономия, при което след това се сбиха. Един от устата направи суперкик на Роман. Сбиха се всички четиримата, даже излезна охрана. За да ги разделя. И цял сегмент приключи, когато Джей Лилтринга се засили и скочи върху цяло охраната и Роман и Сол. Наистина силен сегмент за завършване на шоуто и все пак последния сегмент, за да те засили да гледаш турнира на другия ден.
Но все пак за мен си остава най-силен сегмента за мъжкия договор, кофърчето, защото тогава ми беше най-забавно, въпреки че естествено се изкефих на Роман Рейнс. Той е писал за властта, която има някакси, за това, което прави, прекалено статичен, мисля, буквално каза. Не, то и направи някакво промо, ама както казах, аз не можах да чуя почти нищо, всеки крещеше около мене. Каза, че се чувства предаден от тусотата, тъй като това не е нормално това да го прави от семейство. Той се чувства предаден от собственото си семейство. На мен много ми хареса заигравката с публиката. По едно време един скрещя изключително силно: Роман, ти не струваш, при което Роман му специално не го отвърна на съобщо цялата публика. Ще ви кажа кое не струва точно, ще запазим за нас точно. Да, цитата. Да. След това през споменаването на Соло Сикоа и избухването на публиката с Соло, Соло, Соло. Много ми хареса и самата реакция на Соло Сикоа, който в един момент дори стана сериозен и беше заел поза, тип, сега ще видиш един палец в гърлото си. Тип, чакай да държи сериозно да ни излезе от образ. Да. Изключително много действително силен сегмент като цяло. Гражданската война между Bloodline и Усо ще доведе до реално кои са водещите фигури в вече разпадналата си Bloodline, защото Роман Рейнс с Соло Сикоа и Пол Хейман за мен вече не са Bloodline реално. Те са просто двама силники чиста и един, който ги насъсква спрямо своите роднини, което за мен не е правилно. И разбирам до някъде идеята на Джей и Джимми да искат Пол Хейман вън от организацията. Много ме скеф как го извъртяха в един от предишните промота, че все едно Роман все още си е някакси водещия. Не е списал добрия човек вътре в него, да. Но търсят добро. Хейман е този, който го превръща в този злодей. Хейман е отровата на цялата група, която е много добра идея. Абсолютно. Нека да запомним как започна образа на Хил Роман Рейнс. Да не се откажат, не да я развият, защото наистина има доста, мисля, че има доста хляб в тази история. Все едно, опитвайки се да махнат отровата от Рома, за да може да стане отново бейбифейс. Mm-hmm. Което това наистина се е много добро като идея реално, защото все пак идеята на Бейс преди години беше Роман да бъде топ бейбифейс. И мисля, че дори Роман скоро да напуска кетча, може би последните няколко години може би да му бъдат като бейбифейс. Не изключено. Може би самата идея на този сторилайн в крайна сметка е Рейнс да прогледне, така да се каже, да сам да изрита Хейман, примерно. О, вау, да. Имахме щастието и късмета да гледаме и няколко тъмни мача, дарк мачове. Дарк мачове, да. Първия беше преди началото на шоуто, The OC, The Good Brothers, срещу LWO. Не им помня имената си, извинявам се. Да, ами, за мен като цяло това беше най-слабия матч за вечерта. Нищо кой знае какво не се случи. Излезнаха заедно с Селина Вега и Мичим. Имаше сблъсъки между двете дами, което искам да го видя и в шоу един ден. Съвсем скоро, защо не?
Макар, че двете, двата стейбъла нямат много допирни точки като цяло. И не виждам и защо биха имали. Няма прямо. Да, пък в крайна сметка след мача двата отбора се поздравиха и се пригърнаха. Което... даже да. Спортсменско. Абсолютно. Това е една от причините, поради която аз гледам кеча, не само заради сблъсъците и фалшивата кръв, фалшивите неща там, които са свързани с кеча, които, нали, ги правят достоверни, което благодарим за това. Нали. Но по-интересният дарк матч за мен беше между AJ Styles и Karrion Kross. А това беше първия дарк матч след мейн евента. На шоуто, след като, да. При което горе-долу окей матч, имаше намеса на както на Скарлет, така и на Мичим. Мия Им, вече. Да. Което завърши с феномена форарми и победа на AJ. Въпрос дали това ще го видим и в следващото разбиване. В смисъл, дали това не е бил подготвителния матч, който ще се разиграе по същия начин и в следващото разбиване и AJ Styles да победи Karrion Kross. Напълно възможно. И когато вече с Бад Боби бяхме готови вече да напуснем залата. И да, буквално се тръгвахме от залата, защото мислим, че има само един дарк матч. Ще тръгваме. Шок. И изведнъж... Буяка. Рей Мистерио излиза. Втори. Втори дарк матч, какво става? Вау! Остин Тиери. Втори матч за него. Мисля, много SKF излезна и извика: спрете тази невероятна музика. Публиката отново го свирипеше и той: да, няма нужда да ми казват колко съм добър. Естествено. Много готино беше това. Излезна на ринга. И каза, че вече е спечели един матч тази вечер, защото да не спечели втори. Но матчът няма да бъде за щатската титла. Разбира. При което веднага не стана ясно, че... Кой ще е крайният победител? Кой ще е крайният победител? Получи се един хубав, приятен за гледане матч. И двамата се опитаха да направят своите сигничъри. На практика видяхме ли 6-0-9? Да. Видяхме. Той така завърши матча LA Knight, да. Yeah! Yeah! Остин Тиери при първия опит за 6-1-9 успя да блокира. Но веднага след това отново беше на въжетата. Успешно 6-1-9. Последно туш и Рей Мистерио спечели матча. След което за изпращането на Остин Тиери, така да се каже... Да използваме думата мухлю. Да, като цяло. Рей Мистерио така... Ти си укоражи да изпрати подобаващо Остин Тиери. Гениал. Благодаря на публиката в Лондон. И с това завърши шоу. Ако не се лъжа, дори самия Адам Пирс излезе. Не, Адам Пирс не е излезе, но беше някакъв бекстейдж сегмент при теб. Който е хвърлена от маска на Рей Мистерио по едно време и Рей е даден на едно от децата. Това може би да след матча. Да, разбира се, точно през самото закриване. Може, да. Ами, като цяло беше много добър начин да запишат и да ни представят Go Home шоуто за турнира, което предстои. Като първият лайв, на който съм бил, страшно много ми хареса. Преграхнах като цяло, снощи не можех да говоря вече. Само малко по-добре ме е гласа, но още леко е преграхнал. Това ще продължи тази вечер, тъй като от 4 часа сме на... Quizzlemania. Yeah! И след това Money in the Bank 2023-та. Life Reactions. Отчасти Life Reactions. Цецо. Реал. Предстои промо на шампиона. До сега си говорихте, каквото искахте.
Днеска просто ще поревете. Бад Боби достигна до своя лайф ивент на WWE благодарение на крайната си победа на Кетчмания срещу Кобраджи и срещу и Владимир в тройна заплаха за титулата в тежка категория на WTP. Ако и вие желаете да гледате на живо ивент на WWE, запишете се за нашата Fantasy Wrestling лига. Станете шампион в тежка категория, както го направи Бад Боби, който е трикратен шампион. Не е просто шампион, трикратен шампион. Княз на ринга за 22-та година. Настоящ полуфиналист. Момчета, мога да говорите каквото искате. Многократен победител в куизове. Но в крайна сметка аз съм тук. Не вие, а аз. Така че, каквото искате си говорете, но то си личи кой е най-добрия. На предстоящия турнир WTP Briefcase Бад Боби има три много важни матча. Първият от които е контендър матч срещу Real NBG. Какво ти е мнението за твой противник? Какво ще кажеш за него? Поредния. Лаконичен. Кратък, но ясен. Няма какво повече да се спомене. Има полуфинал за княз на ринга срещу мен. Което ще бъде много епично. И главния мейн ивента на WTP Briefcase. Так тим матча между НКДС, няма какво да стане, Бад Боби и Чичко Чупай върсъс Цветан 7000 и Реал MBG. Това ще бъде велико. Много силен турнир, с много силни матчове, както в турнира, така и в лигата. Да. От матча ми между този, който е контендърс матча, зависи ли мейн евента на вероятно тръшване, ще е сингъл или тройна заплаха. Но аз ще се погрижа матчът да си остане сингъл, за да може и на самото лятно тръшване просто да бъде повторение от полуфиналния ми матч на Княз на ринга. О, да. Съветвам ви да се абонирате за този канал, да последвате YouTube канала Бат Дочи, да ни намерите във всички социални мрежи, като Facebook групата WTP Fantasy Wrestling League. Включете се и в общия ни чат. Давайте своите предикшени. Участвайте в матчове. Достигнете до главен матч. Защо не? Може да се изправите срещу Бад Боби. Изправете се срещу мене. Мисля, нека цяло това ще... Присъдете се към лигата. И ще имате така шанса да паднете от мене след това. Очаквайте преки включвания малко по-късно през деня. Yeah! Yeah!